Здравейте на всички, аз съм Капитан Кодо и днес сме в Adventure PvP. Това ще избръщи в първият епизод и новата поредичка на Minecraft, която започвам. Значи това ще е първият епизод на Adventure PvP. Това ще е ревюто на сървъра, да ви го покажа. Значи сървъра премина на версия 1.8. Така че от 1.7 премина на 1.8, така че вече само от 1.8 може да се влиза. И така сега да ви покажа спаунчето. Да, ето го. Това е спаунчето, както видите. Това има джъмпчета. На края на джъмпа има награда. Ето там. Ето от честа. Да, ето. Тук нататък има още един джъмп, който е диамант. От диаманти, от долния от тиква, така нататък. Да, всичко от 1.8 вече, както е. Сега да покажем варповете, те са варпове Battle Doom. Да ви покажа, това е вид евент, PvP евент. Ако не сте запознати, вече ще го знаете. Ето това е Warp Battle Doom. Както виждате, тук се провежда PvP евента на Adventure. Мисля, че евент е от 8 или от 9 часа. Вчера пуснаха сървъра, имаше евент. Ето виждате тук хората сега са в топа. Може ние някой ден да влезнем. В този епизод не знам дали ще има PvP, понеже сме про четворка сме, обаче нямаме много левове. Имаме един фул меч, което е лошо, защото ето Shark 3 имаме, един Shark 3 меч. Вчера от евента фанахме, ето тук имаме под 4 сет, който ми го даде един приятел. И да, това е PvP евент, тук ще има PvP евент. До вечера сигурно, зависи как иска оунера. Следващия ларп е Drop Party. Да го видим и Drop Party-то. Така. Сега сме там. Тук се провеждат половината от евентите, така мисля. Това е Drop Party-то. Като цяло як дизайн, мен ме кефи. Надявам се и вас да ви изкефи. IP ще има в описанието. Така че може да влезете и да се забавлявате. Тук може да се срещнем, нали, моят ник е Dark Warrior 19. И сега са променили и префикса са го променили. Преди беше зелен, сега е бял. И така. Следващия Warp е Warp Enchant край на спауна. Но ще го покажа. Така сега да изчакаме. Сега страни няма много хора, са 30 човека някъде, близо. Ето това е на спауна Warp Enchant. Тук идвате и си енчантвате, можете да си купувате XP. За различни пари, по-малко и повече XP. Да, това е Warp Enchant. Следващия Warp е Warp End, който там може да дойдете и да се видим и да се бием. И така. Сега ще пробваме. Сега ще видим кои са на Warp End. Предполагам, че повече са там или не. Да, няма никой. О, има спик. Меси. Така. Да, това е Warp End. Има дупка за PvP. Тук може да купувате полшенки. Тук има някакъв човек. Там. Има нов чест, ето там. Не знам какво има, не съм го проверял. Ето това е като цял Warp End. Тук може да идвате и да се биете. Следващия Warp е Warp XP. Опа. Warp XP. Да, ако сте rank user, имате Kit PvP, сега ще ви покажа. Kit PvP, Kit Julie и Kit Starter. Kit Julie, то е също. Kit Starter също. Аз имам и Kit Donator, но не е голям бонус. Това е Warp XP-то. Тук си откупувате от табелките. Пак е на спауна. Следващия Warp е Warp Factions.
Warp Factions, да ви го покажа и него. Може да има рандом епизодчета така на PvP в този сервер. Ще видим как ще станат нещата. Така, за да си направите факшн, трябва да напишете fcreate име, за да инвайтнете приятел finvite име, за да си защитите територията fclaim auto 7x7 блока. Ако искате да премахнете приятел fkick име и ако искате да махнете своя факшн fdisband. И следващия warp е warp fishing. Следващия warp е warp fishing. Да, надявам се да ви хареса този сервер. Да, очаквайте епизоди в него. Не знам колко редовно, но все пак ще има епизодчета. Да, очаквайте също епизоди и в Gameplay България. И там не знам колко ще са редовни, но все пак ще се опитам да правя епизодчета така. И да, вчера стана голямо, тук стават голями мелета вечерта. Да, вчера стана голямо меле на Warp Nether и така нататък. Сега следващия Warp е Warp Food. Така, това е за храна, там да си взимате. И сега да го проверим него. Ето това е Warp Food, на спаун мисля, че. Да, на спаун. Ето това е Warp Food, ето си биете, но не трябва да си фит. Но все пак ето като му биете в цепите ви дава храна вече. Ето така си биете. Така, следващия Warp е Warp Force. Така да ви покажем Warp Force. Ето това е Warp Force. Сега да кажете и на YouTube. Така да кажа така и на YouTube. И да, съм ранг донатор, както разбрахте. Да, ето този пич, който казаха и вчера с него се бихме на Warp Nether. Мисля, че така беше. Не има. Тук това е вид евент, като го отвори онера и това е нещо като джъмче. Следващия Warp е Warp Help. Така, Warp Help ще ви покажа сега. Така да се фиднем. Окей, значи това е Warp Info. Това е същото Help Factions. Така че това да ви показах Warp Jump. Следващия Warp. Това е Warp-ове са. Така. Сега ще ви покажа и джъмпа. Ето това е Warp Jump. Безпална пак. Това е джъмпа с киклите, който аз не мога да мина. Да сме му скочи първото както иде. Следващия Warp е Warp Музей. Warp Nether е след това ще ви го покажа. Така. Това е Warp Музей. Тук мисля, че пак е евент с лабиринт. Така мисля, че беше готин дизайн като цяло. Да. Следващия Warp е Warp Nether. Така, Warp Nether да ви го покажам. Ще ви дам IP-то, да може да влезнете и да се срещнем в сервера. Нещо се е случвало на Warp Nether, докато не е нямало. Явно са го грифали тук. Така, мисля, че не може да се чупи, но не знам защо са грифали. Сега ще видим. Не може да се чупи. Обаче става голямо меле вчера. Не знам кога е грифнато, но става голямо меле. Както знам, тук скачате и се биете долу. Да, сега ще имам следващия Warp Repair. Опа. Така да видим Warp Repair. Да, аз имам един кил и 5 умирания. Тия 5 умирания са от падане от висок, просто защото холма ми е просто някакъв много странен и като падам и умирам много гадно. Имам един кил от вчера от Warp Nether. Така, това е Warp Repair с 7 глини. Да, съм Report 4, ма без Unbreaking. Така, следващия Warp е Warp Shop. Да ви покажем Warp Shop.
да ви покажа Workshop. Така, искам да ви съобща, че правя интрота. Може да ми поискате интро на лично съобщение в YouTube. И така, аз ще ви направя интро и да, сега това е Workshop, ето го като цяло как изглежда. И да, сега ще проверим следващия Warp SMS. Да го видим Warp SMS, там може да купите ранг. Аз съм донатор, сега ще ви покажа другите. Да, ето това е Warp SMS, нещо лагвам, направи се. Warp SMS, значи това е Hero 480, има команди Feed, Get Push и MC. KL, Kit Hero, Set Home, 10 Set Home има като донатора, Save Shot. Kit Hero дава прот 3 сет с Legendary Key. И така нататък. Тук сега да покажем следващия ранг. Това е донатора, 6 лева, който ви дава Protection 3 сет, който не е много хубаво, но все пак са гордо. И донатори, Fix MC, Fix Free, Health Feed, Set Home 10, Safe Slot. Така, следващия е... не, това не знам какво е. Следващия ранг е донатор. Пак донатор, 8 лева. Не знам. Това е донатор плюс. Това ви дава Protection 3, но диамантен сет. Така, следващия е Adventure плюс, който е най-скъпият ранг. Feed, Heal, PV 1, 2, 3. Kit Adventure ви дава фулка. Имате право на Ender Chest, Set Home 20 Set Home, Safe Slot и така. Тук имате Kit Adventure Plus и Get Push. И да, това беше от Warp SMS, следващия е Warp Sprint и Warp 3 ще привършвам с това клипче. И така някой да не поставя. Така хора, върнахме се, да, това е Warp Sprint. Прекъснахме ми за малко, но се тая. Warp Sprint, админа го отваря, или онера, там, който го извършва евента и има един победител, или 3 победители бяха. Следващия Warp е Warp Trade. Да, сега ви покажам Warp Trade и да привършваме с епизодчето. За първи епизод е добре и да, сега ще покажам Warp Trade. Това е Warp Trade. Тук има различни къщички, в които може би да влизате и да си трейдвате с хората. Ето както виждате, аз ще камятам тези паржоли, защото не ми трябват глупости, след другия ги взима и той ви дава нещо, това ще се отправи и така нататък. Да хора, това мисля да е от този епизод, първи епизод, надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, за да ме следите всеки ден. IP на сървъра в описанието. Харесайте клипа. И надявам се да ми пишете на лично съобщение за интротата. Ще си казвате никовете и аз ще направя интрота и ще ви ги пращам. И така, до скоро.